Продължаваме темата за агресията и как може да бъде обяснена. Освен биологични фактори, върху агресивното поведение влияят и психологически фактори. Към тях спада теорията, според която в основата на агресията стои принципът фрустрация-агресия. Когато сме фрустрирани, т.е. поведението ни е блокирано по някакъв начин или не се чувстваме комфортно, ние ставаме гневни, което може да отключи агресия. В най-ранна детска възраст агресивни прояви като пищене, хапане, хвърляне на предмети и тръшкане са свързани с липсата на комуникация и търсенето на начин за изразяване на нуждите и желанията. Друг психологически фактор, особено важен при децата, е моделирането и подкрепянето на поведението. Известен експеримент е този с куклата Бобо. Ако детето наблюдава агресивно поведение, то много вероятно ще го копира. Ако агресивното поведение бива подкрепяно, също е вероятно то да се повтори. Следователно, ако родителят подкрепи тръшкането на детето и направи това, което то иска, това води до увеличаване на вероятността то отново да се тръшка в бъдеще. Родителите също моделират агресивно поведение от децата си. Ако в семейството детето често става свидетел на скандали и караници, то вероятно ще прояви подобно поведение извън семейството, копирайки модела. Следователно, дори родителят никога да не се кара на самото дете и да не го удря, то може да копира поведението, което е видяло, без то да е било насочено пряко към него. Социокултурните фактори също могат да обяснат агресията. Това са факторите, които произтичат от обществото и културата. Например, знаем, че хората е по-вероятно да бъдат агресивни, ако се намират в група, отколкото ако са сами. Когато се намираме в група, ние ставаме анонимни. Това важи и за поведението ни в интернет. Да вземем за пример писането на коментари в YouTube. Ние може да напишем нещо, което не бихме казали иначе лице в лице. Друг социален фактор е тъй нареченият социален сценарий. Когато хората се озоват в нова ситуация и не знаят как да се държат, те започват да разчитат на тъй наречените социални сценарии или инструкции, които обществото дава за това какво да е поведението. Например, ако някой гледа предавания, съдържащи агресия, гледа много екшен филми или видеоигри, съдържащи насилие. Макар че в тези медии не се казва, че агресивното поведение е приемливо, медията моделира такова, показва, че хората могат да реагират агресивно в определени ситуации. И когато човек е поставен в нова ситуация и не е сигурен как да действа, той може да се позове на социалния сценарий и да действа агресивно. Това не означава, че социалните медии водят до агресия задължително, а дават пример как човек може да реагира, копирайки даден модел несъзнателно. В крайна сметка, факторите, които водят до агресия, са разнообразни. Специалистите не твърдят, че само един фактор причинява агресията. Следователно, тя е следствие от комбинация от фактори. Следващата седмица ще поговорим кои са ефективните стратегии за справяне с агресията. Световен ден за борба срещу тормоза в училище. Бъди добър и толерантен. Бъди приятел.